Здравейте, да, аз съм Снег и днес ще правим ревю на Firefox или Firefox. Беше като този сервер съм юзър, юзър съм просто. Нямаше как да не направя ревю, за да може и вие да влезете да играете. Ще имате долу в описанието. Нека първо разгледаме спам. Не е много довършен сте, защото още сервер се обработва. Да. Сега, ранка ми може да купите за тест, ако имате наличници за екипа. Ако имате за екипа, питате дали ще искате пробва. И той естествено казва да или не, пробва ви казва дали ще станете. Тук също при всяка година ранно донатор ще печели евент, така и ви. Какво сложим тук? За повече връзка Skype Мадара учиха 422 или RADVD 22. Но тук може да си бях тук може да си репервате неща. Тук как може да станете ютубър. За да станеш ранг ютубър трябва да имаш 50 абоната. И трябва да се добави 50 абоната плюс. За да сте ютубър трябва да снимате по един път седмица. Трябва да направите ревю на сервер. Не част да стане нали? Просто правя ревю. След като направите следните стъпки, напишете на хостер, owner и админ. Това беше от също забравя да ви кажа това е моя изработка. Огромно се получи, знам, вътре не може да се визитиш. Искаш компютър си излагам така. И друго вижте много е скина. Нека преминем към Warp 100. Тук е екипът ми от негови ютубър търси се. Това е ютубър на екипа. Да, тази камера е ютубър на екипа, защото снима всички и всичко. Ето е мене. Ливър Снейп. Беги. Хелпърът е Кипър. 88. Модератор се търси. Админ Браво 2005. Хетадмин Муди. Co-owner Дейли. Owner GG1004. Owner Snowy or Legend. Хостера of Jackets. Хостер на сервера е Мистер Куманчо, които познат като Антон Петров или Мистер Куманчо там. Линк ще има долу в описанието му. Не се сещам другите да снимат, така че ако съм забрал някой, извинявайте. Така, Азис плюс Фики. Това ни е още един, това ни е Owner, Съкъфайър. Тук има ли Съкъфайър? Муди. Драго го видяхте. Модератор търси шофър и втори шофър се търси. И другия лидер е Бобката. Сега да видим към кой Warp да отскочим. Ще ви покажа само основните, защото не мисля да ви губа времето. Не искам точно да става дълъг. Това е първото ми. Само първото. Имаме дупка, която сега ще ви покажа. Да. Това пак е изобретен от мен.
прослужите с няма значение. И да, това малко сме се повазкали, може да видите. Това е една команда. И нека преминем към Work Bootcamp, който е станал много хубав и благодаря на JJ, или JJ, как искате, 1004, че ни помогна да направим това. Изобщо. Виждате за какво стана въпрос. Това е докато прилезните да ви демонстрирам. Виждате и основно се измъкнете. Разбира се, аз мога. Първо лап да ви покажа още. Не съм видял и другите, които те направиха много като аз присъствах. Food. Вижте фуда, не? Не знае какво сетите правите, за на които без да искам ще спомня. Трябва са кокошките. Може да се спомня по съседите. Съседка. Кой друг парк да ви покажа? Ще ви покажа Rank Battle, този не съм го видял. Да, тук би трябвало да се провежда да се провеждат опитите да станете ранг. И аз съм един от журито. Другия би трябвало да е жижи, ама табелите не стига, нали, като натиснете бутона, не знам защо не става. Това може да светва, не вас светва. Ако натиснем бутона на JJ и светва това. Жижи. Аз не знам как да покажа името. Сега ще ви покажа евента. Ето го и евентът, не е кой знае какво. В един и същи евент може да видите нашия чест. Пронизан с нещо. Леко се модерен. И това ще бъде за този клип, за това ревю. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, не спрете да коментирате, какво сте вашето мнение и се сабскрайбнете, ако още не сте го направили. До скоро!